под 2350 евро на квадратен метър за тази гледка, че това е почти без пари. Двустаен апартамент пред Акт 16 в Малинова долина на 400 метра от арката на НСА. Имаме входно антре, спалня с гледка към Витоша. Баня с тоалетна. Кухнята е отделена от дневната. Тук също има място за пералния и сушилния. И просторна дневна с гледка към Витоша и тераса, която е 20 квадратни метра. Намираме се на 5-ти етаж от 9. Към апартамента е включено подземно паркомясто, което се закупува заедно с имота на цена от 30 000 евро. Апартаментът е с южно изложение. Терасата ще бъде заградена с парапет. Общата площ на апартамента е 81 квадрата, а чистата площ е 61. Обади се днес за оглед.